700 ярабици ще бъдат разселени в област Добрич, съобщи председателят на ловно-рибарското дружество Илия Михайлов, цитиран от Агрозона. Само преди два дни ловното стопанство е получило 45-дневни ярабици, които след доотглеждане в продължение на две седмици ще бъдат разселени в ловно-стопанските райони на дружините. През септември сдружението ще закупи и 1000 броя 90-дневни фазани от производствено стопанство в Русе, които ще бъдат разпределени във всички ловно-рибарски дружини, чийто брой в момента е 36. Мнението на председателя на дружеството Илия Михайлов е, че ефектът от разселването на птиците за сега е добър, но тревожни са сигналите от набезите на хищниците и съмненията, че популацията на някои от животните, например на заека, е твърде ниска заради използването на различни препарати за растителна защита в земеделието.